Уважаеми гости, 2003 година, когато аз започнах своята аспирантура в университета в Кембридж, подадох едни документи за една стипендия. И в тези документи имаше едно поленце и един въпрос. И въпросът беше: какво искате да постигнете в дългосрочен план 20-30 години от сега, от тази точка, какво искате да ви се случи? И познайте какво написах там. Написах, че искам да създам световен център, център на световно ниво в България, като Кембридж. Тоест, това са вече 20 години. През тези 20 години, работейки в едни от най-елитните, едни от най-престижните институти в света, университети, изследователски центрове, аз видях, че тези институции, като Масачузетския технологичен институт, като технологичен институт в Цюрих, където съм в момента, като Бъркли, като Станфорд, като Технион в Израел, те де-факто са бившото сърце, топтящото сърце на тези държави, като Съединените щати, като Израел, като Швейцария, и им дават този високотехнологичен статут и търпат икономиката им напреде. Това са местата, които де-факто вкарват тези държави в шампионската лига на иновациите, на изследванията, на знанието, на разбирането въобще. Това са местата, които привличат като магнит най-големите таланти в света, като учени, изследователи, студенти, всички там, защото те искат да работят с себеподобни. Това са местата, където се изграждат най-великите учени на нашето съвремие, като Айнщайн, като Шафи Голдуасър, като Вон Нойман, като Гьодел, като тези учени създават там. И не само учени, но и технологични предприемачи и технологични лидери, като например Джеф Дин, човека Google, който ще говори днес. Там създават инженерите, които после вливат в икономиката и дърпат нивото нагоре и на цялата икономика. Там се правят откритията, които разтърсват света и променят нашето мислене, като например алгоритъма на Google, който е създаден от докторанти в Станфорд и самата компания е формирана там. Тези места привличат като магнити най-големите, най-богатите инвеститори в света, защото там са идеите, там е извора на идеите и хората, които ги измислят тези идеи и в последствие създават тези високотехнологични компании, които водят до тази огромна добавена стойност, която после афектира икономиката. И всички тези места по целия свят, те работят на един много прост принцип. Много прост, който е много трудно да се осъществи. И то е хората. Всичко е фокусирано върху хората. Намери най-добрите хора и им дай топ ресурси, дай им свобода, им дай им среда със себеподобни и те ще сътворят всички тези неща, за които говорим като страничен ефект. Може да си представи? Да ви дам един пример от моята практика. Тук е доктор Веселин Райчев. Той може да стане и да си дигне ръката. Веселин Райчев беше моят аспирант в технологичния институт в Цюрих. Неговата докторска дисертация създаде нова сфера в изкуствения интелект. Това е единствения българин в историята на компютърните науки и изкуствен интелект, който е получил топ 3 награда за най-добра дисертация в света. 40-годишната история. Нали? Това е въздействието му в науката. След това, на базата на тези знания, здобити в този процес, ние създадохме високотехнологична компания, която беше закупена. В момента е в основата на една от много милиардните най-бързо растящи компании в света, в сферата на информационната сигурност и изкуствен интелект. И това нещо нямаше как да бъде създадено, освен ако не беше тази среда. Колкото и да е умен и колкото и да е талантлив човек. Трябва да има тази среда и там има стотици такива примери. И това е нещото, това е средата, това е световното място, което ние искаме да създадем в България. Ние искаме среда, която да може да направи тъй, че следващия Веселин Райчев, следващия Слав Петров, който ще говори днес, следващия Драгомир Радев, следващата Вирджиния Василевска, следващата Шафи Голдуасър, следващия Джеф Дин, да дойдат тук, да развият своя потенциал и да променят света от тук. Това е мисията на Insight и тя е една безумно трудна мисия за изпълнение, но ние ще започваме да изпълняваме, защото това се случва за първи път въобще в Източна Европа.
нещо от този тип. И по тази си причина, по това желание да изпълни тази мисия, Insight няма избор, освен да бъде прецедент. И нещата, които каза преди малко министър Петков, премиер-министър. Това е първият институт в Източна Европа, който прилича финансиране от държавата по продължение на 10 години 100 милиона долара. Първият институт, който привлича финансиране и подкрепа от най-големите технологични гиганти в света с десетки милиони левове преди да е тръгна. Може да си представите? И от български компании и предприемачи. Кога сте чували български компании и предприемачи да дават десетки милиони левове, милиони долари за наука и изследвания преди това да е тръгнал? Това е прецедент, който не се е случил преди. И всичко това нещо се прави, за да може да създадем тази среда, да привлечем тези хора и да ги изградим нашите деца. Тук в България. Това е целта, това е мечтата на Insight. Insight вече не е просто мечта, която някой студент пише някъде в някаква бланка, както беше при 20 години. Това нещо е тук. Няма нужда да качваме на самолет, за да ходим да го видим и да го пипнеме. Той е тук до нас на една ръка разстояние. Той започва да работи, той започва да изпълнява своята мисия, стъпка по стъпка, тухо по тухо, и той ще свърши тази работа. Това, което искам да ви кажа, е следното. Когато си тръгнете от тук днес и ви питат какво сте правили, какво сте видяли, вашите ученици, вашите студенти, вашите колеги, вашите приятели, вашето семейство. Независимо дали в България или извън България, независимо дали българи или чужденци, кажете им следното нещо. За първи път в Източна Европа, в България, има едно нещо, което се казва Insight, което, ако искате да промените света, то ще направи всичко възможно да ви помогне да го направите. Благодаря.